Подкрепяте ли проекта и защо? Ами, в принцип този проект го подкрепям абсолютно на 100%, защото виждам първо, че за първи път има една новаторска идея, абсолютно оригинална и различна от всичко, което е правено до сега. И това ще бъде един много такъв удобен начин за всички туристи за много кратко време да разгледат целия град от високо, от едно атрактивно место, от един поглед, от който много рядко по света някъде може да се намери подобно място и подобна атракция. И тъй като жител на Стария град и като човек, който е един от стълбовете на духовността в него, как ще се отрази на Стария град тази идея? Ами, аз мисля, че ще се отрази благоприятно, защото ще има много добре организиран туристически поток в Стария град. Значи така както е замислено, поне идейният проект, с който се запознах, има една много брилянтна организация на туристическия поток в самия Стар град, където ще могат да видят така най-знаковите обекти в града и след това да продължат, ако желаят, до Сахат Тепе, до Братската могила и така нататък, за да минат през целия маршрут. Така че това ще бъде един принос и за Стария град също. Бихте ли се включили в този? Ами, бих се включил, да. Да, той плюс това има така идеята му започва. Аз се помня, тя е много стара тази идея, от преди 30-40 години за подобни неща. Не точно в такъв мащаб, както сега в момента се представя, но ви казвам пак, че приветствам абсолютно и се включвам в осъществяването на един такъв проект, който ще бъде само ще допринесе само ползи за града. Благодаря.